Колко деца работят в театралната студия към драматично кукления театър в Шумен и на какво се залага при работата с тях? Десетина деца са, като имаме и една от майките, която така с явно през годините с голяма любов към театъра. На мен ми се стори парадоксално в началото, че тя заедно с сина си се включи в състава на тая театрална студия, но се оказа, че възможностите са много добри и не случайно има амбицията да се занимава с театър. Те са в различни възрасти, всъщност от 9-10 годишни до тинейджери. Залагате на ученето през целия живот, така както и Европейския съюз. Какво всъщност целите с тази студия? Да подготвите за по-добро разбиране на театъра децата или да им дадете начален тласък в евентуално по-късно явяване в кандидат студентски изпити към надфиз, да речем? Едва ли всички имат такива амбиции, някои по-скоро го правят така за собствено удовлетворение и ти вероятно няма да се насочат към тая професия. Но все едно аз винаги съм правила сравнение между професията на актьора, аналог с тази на учителя, даже на здравния работник, на лекаря. И по мое мнение ние по същия начин се грижим за духовното образование, респективно, и здраве на поколенията и въобще на нашите зрители, независимо в каква възраст са. Така че там намирам смисъла в заниманието с тия деца. Няма как да отминем въпроси, какви пък са очакванията на самите деца, какво целят те, когато се записват и по-късно пък, когато вече напуснат школата, защото отиват да учат в други градове най-често. Нашето време е много динамично. Аз не мога да знам точно какви са техните очаквания, но се стремим заедно с колегата, с който работим заедно с тях, Митко Мартинов. Стремим се при всички случаи да им създадем, да им осигурим възможността за едно така доста широко поле на обща култура. Аз се занимавам повече с тяхното слово и дори само един такъв на пръв поглед незначителен факт, че те тепърво освояват специфична терминология, примерно, що е артикулация, какво е редукция, така характерна тук за нашия регион. Мисля, че това е доста полезно, независимо дали ще се насочат към тая професия или не. Преди години, когато Стефан Сотиров, лека му пръст, водеше тези занимания с деца в театъра, той залагаше и на сценична реч, на телесна практика при работата с тях, учи ги как да комуникират помежду си. Това съм сигурен, че и сега се прави. Да, разбира се, че го правим. Започнали сме от словото. Предимно с това се занимаваме сега на този първоначален етап. Правим и специфични упражнения за физическа загрявка. Стигнали сме и до безсловесните, безмълните етюди, така наречени, които се изучават още в първи курс в специалността актьорско майсторство. И виждам, че на тях им доставя им огромно удоволствие всеки един от тия компоненти, с които се занимаваме. С огромно желание подхождат към всичко, което се надявам, че в един момент ще даде и добър резултат. Идва ли това занимание до някъде да компенсира липсата на достатъчно акценти, свързани с театъра, в образователната система, в масовото училище? В училище се учи литература, където са вмъкнати някои пиеси, но така или иначе с тоталната цялост на театъра децата не се сблъскват май в официалното си образование? Аз мисля, че това е въпрос на личен избор. Макар че те са малки, но живеят в един съвършено различен свят в момента. Не е аналог с нашето детство, примерно. И това, което ние правим с тях, вероятно ще ги накара простичко да подсилят своето любопитство към театъра, да го заобичат, дай Боже, в един момент. Така че, макар и с малко хора, то така се почва. Всяко едно начинание. Надявам се от тия 10 деца това да прилее по някакъв начин в други 10, в следващото поколение. И понеже най-добре наученото си проличава на сцената, подготвяте ли такъв финален спектакъл в края на сезона? Много сме в началото. Тук ще отбележа за всички, които проявяват интерес, че вратите не са отворени. Това, че сме започнали да работим с определени хора, не означава, че тези, които са позакъсняли в своите намерения, не могат на този етап да се включат в нашата театрална студия. Така че всеки, който желая и проявява любопитство към нашата професия, към словото, към театъра като цяло, да заповяда. Аз, примерно, съм прехвърляла през съзнанието си няколко заглавия, в които можем да използваме това обстоятелство и ще ми се струва доста любопитно да почнем от най-малките в такова едно разпределение като персонажи в дадена драматургия. През тинейджерите ще имаме и намеса на възрастни. Дано ни се получи. За сега просто желанието ни е да колкото може по-интензивно децата да напреднат в АБ-то, в основите на театъра и професията и нататък ще видим.